Добър вечер. Да прескочим любезностите. Успяхте ли да видите добре къде се намира колата ми? Паркирах я точно на 600 метра от тук. Как мислите? Ако имахте една такава пушка, щяхте ли да можете да оцелите десния фар след второто примигване? Не ми отговаряте, въпросът беше риторичен. Зоран иска от вас да ни покажете уменията си. Нямам умения. Предложението на Зоран е следното. Може да се съгласите да работите с него. Или може той да работи срещу вас. Повярвайте ми, това ще бъде много жалко за малкия Емко, за брат ви. За господин Тополски списъка може само да расте. Чудесно. Ще получите ясни инструкции къде да намерите оръжието, на което принадлежи тази капачка. Пазете я. Давай, племянничек, говори. Где твой дядька Анатолий? Будешь? Что теперь? Молчать будем? Не строй себе крутого. Выкладывай, где Анатолий. Чё? Сильно хитрожопый, а? Ладно. Я все равно выбью из тебя информацию. Извинявай, ама не съм свикнал да стоя с кръстени ръце. Когато нещо те притеснява, по-добре е да работиш и да не мислиш, нали? Щом казваш? Или просто трябва да се надяваш, че човека, който е обещал да реши проблема, знае какво прави. Да си направим една снимка за спомен. Хората обичат да получават снимки от близките си, когато ги дели разстояние или време. В крайна сметка всички нещо чакаме.